при вчерашните бури дъждът изсипал се върху Бургаско и Смолянско е около 40-50 литра на квадратен метър, което само по себе си не нанася големи щети, коментира Петър Янков. В комбинация с вятъра, който на места достигаше скорост от 120 км в час, обаче, стихията е далеч от безобидна. По море граждани дори заснеха буря, наподобяваща торнадо. Специалистите обаче са категорични, че такова явление не може да се наблюдава у нас. На нашите ширини не е възможно. Класическото торнадо се появява на морски повърхности с голям температурен контраст, като морската повърхност трябва да бъде с температури над 30 градуса, от 30 до 33. По-скоро това са смерчове. Бурите и силните ветрове не са изненада за това време от годината. Характерното за средата на септември и края на септември е, че почти винаги, всяка година, в Източна България се развиват такива процеси с мощни куписто дъждовни облаци, проливни валежи и силни ветрове. Нашият пресечен релеф също така подпомага и усилва условията за развитие на такива облаци. А значително подобрение на времето през следващата седмица не се очаква. Предстоят и валежи и захлаждане от вторник. В планините ще вали и мокър сняг. Мощни бури, като тези, на които станахме свидетели вчера, обаче не се очакват.